Павел, Сила и Тимотей до Солунската църква в Бога Отца и Господ Исус Христос. Благодат и мир да бъде на вас. Винаги благодарим на Бога за всички ви и ви споменаваме в молитвите си, като си спомняме непрестанно пред нашия Бог и Отец вашата работа с вяра и труд, с любов и с твърда надежда в нашия Господ Исус Христос. Понеже знаем, възлюбени от Бога братия, че Той ви е избрал, защото нашето благовестване между вас не беше само с думи, но и с сила, с Святия Дух и с голяма увереност, както и знаете какви се показахме помежду ви заради вас, и вие станахте подражатели на нас и на Господа, като всред много скърби приехте Словото с радост, която е от Святия Дух. Така че станахте пример на всички вярващи в Македония и Ахая, защото Господнето Слово бе прогласено от вас не само в Македония и Ахая, но и навсякъде се разчу за вашата вяра в Бога, така че няма нужда ние да казваме нещо за нея, защото тези неща сами носят веста за нас, какъв достъп имахме при вас и как сте се обърнали от идолите към Бога, за да служите на жив и истинен Бог и да очаквате Неговия Син от небесата, същия Исус, когато възкреси от мъртвите, който ни избавя от идващия гняв. Защото сами вие знаете, братя, че нашия достъп при вас не беше напразен, а като бяхме пострадали и бяхме опозорени преди това в Филипи, както знаете, удързостихме се в нашия Бог да ви проповядваме Божието благовестие всред голяма борба, защото в нашето увещание не е имало самоизмама, нито нечисти подбуди, нито е било слукавство, но както сме били одобрени от Бога да ни се повери делото на благовестието, така говорим, не като да угаждаме на човеците, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Защото, както знаете, никога не сме употребили ласкателни думи или прикрито сребролюбие. Бог е свидетел. Нито сме търсили слава от човеци, било от вас или от други, ако и да сме могли да притежаваме власт като Христови апостоли, а сме били нежни сред вас, както кърмачка, когато се грижи за децата си. Така, като имахме гореща любов към вас, беше ни драго да ви предадем не само Божието благовестие, но и своите души, защото ни бяхте станали мили. Затова вие, братя, помните нашия труд и усилие, как като работехме денем и нощем, за да не бъдем в тежест на нито един от вас, проповядвахме ви Божието благовестие. Вие сте свидетели и Бог, как свято, праведно и безукорно се отнасяхме към вас, вярващите, като знаете, как увещавахме и утешавахме всеки един от вас, както баща децата си, и ви заръчахме да водите живот, достоен за Бога, който ви призовава в своето царство и слава. И затова ние непрестанно благодарим на Бога за това, че като приехте чрез нас Словото на Божието послание, приехте го не като човешко слово, а като Божие слово, каквото е наистина, което и действа между вас, вярващите. Защото вие, братя, станахте подражатели на Божиите църкви в Христос Исус, които са в Юдея, понеже вие пострадахте същото от своите си сънародници, както и те от юдеите, които убиха и Господ Исус и пророците, и нас прогониха, на Бога ни угаждат и на всичките човеци са противни, като ни забраняват да говорим на езичниците, за да се спасят. Така те винаги допълват мярката на греховете си, но безграничният гняв ги постигна. А ние, братя, като осиротяхме от вас за малко време, що се отнася до присъствие телом, но не и духом, постарахме се още повече с голямо желание дано видим лицето ви, защото поискахме да дойдем при вас, поне аз, Павел, един-два пъти, но Сатана ни попречи, понеже коя е нашата надежда или радост, или венец, с който се хвалим, не сте ли вие пред нашия Господ Исус при Неговото пришествие, защото вие сте нашата слава и радост. Затова, когато не можахме вече да търпим, намерихме за добре да останем сами в Атина и изпратихме Тимотей, нашият брат и Божий служител в Христовото благовестие, да ви утвърди и да ви утеши в вярата ви, за да не се разколебава никой от тези скърби, защото вие знаете, че за това сме определени, защото когато бяхме при вас, казахме ви предварително, че има да претърпим беди, което и стана, както знаете, и по тази причина, когато не можах вече да търпя, пратих да узная за вярата ви, да не би да ви е изкусил изкусителят и трудът ни да бъде напразно. Но сега,
когато Тимотей дойде при нас и ни донесе добри вести за вярата и любовта ви, и че винаги се спомнете с добро за нас и желаете да ни видите, както и ние вас. Затова, братя, при цялата наша нужда и скръб, утешихме се за вас поради вярата ви, понеже ние сега живеем, ако вие стоите твърдо в Господа. Защото как можем достатъчно да благодарим на Бога за вас, за цялата тази радост, с която се радваме за вас пред нашия Бог? Нощем и денем се молим най-усърдно да видим лицето ви и да допълним това, което не достига на вярата ви. А сам нашият Бог и Отец и нашият Господ Исус дано насочи пътя ни към вас и Господ да ви направи да растете и да преизобилвате в любов един към друг и към всички, както и ние преизобилваме към вас, за да утвърди сърцата ви непорочни в святост пред нашия Бог и Отец при пришествието на нашия Господ Исус с всички Негови светии. И така, братя, молим и ви увещаваме в Господ Исус, така както сте научили от нас, как трябва да постъпвате и да угаждате на Бога, както и живеете, така да преуспявате повече и повече, защото знаете какви заръки ви дадохме от името на Господ Исус, понеже това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от блудство, да знаете всеки от вас как да държи своя съсъд със святост и почест, не в страст на поход, както езичниците, които не познават Бога, и никой да не постъпва и да подмамва брат си в това нещо, защото за всичко това Бог въздава заслуженото, както и отнапред ви предупредихме и уверихме, защото Бог не ни е призовал за нечистота, а за святост. Затова, който отхвърля това, отхвърля не човек, но Бога, който ви дава Святия си Дух. А за братолюбието няма нужда да ви пиша, защото сами вие сте научени от Бога да се обичате един друг, понеже и правите това към всички братия по цяла Македония. Но ви молим, братия, да преуспявате в това повече и повече и усърдно да се стараете да живеете тихо, да вършите своите работи и да работите с ръцете си, както ви заръчахме, за да живеете благоприлично пред външните и да нямате нужда от нищо. А не желаем, братя, да останете в неизвестност за онези, които умират, за да не скърбите както другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, така и починалите в Исус, Бог ще приведе заедно с Него. Защото това ви казваме чрез Господнето Слово, че ние, които останем живи до Господнето пришествие, няма да изпреварим починалите, понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия раба, и мъртвите в Христос ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем винаги с Господа. И така, насърчавайте се един друг с тези думи. За годините и времената, братя, няма нужда да ви се пише, защото вие добре знаете, че Господният ден ще дойде като крадец нощем. Когато казват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапна погибел, като родилните болки на бременна жена, и никак няма да я избегнат. Но вие, братя, не сте в тъмнина, за да ви постигне онзи ден като крадец, защото вие всички сте синове на светлината, синове на деня, не сме от нощта, нито от тъмнината. И така, да не спим както другите, а да бъдем будни и трезвени, защото които спят, нощем спят, и които се опиват, нощем се опиват. А ние, като сме от деня, нека бъдем трезвени и нека облечем за бронен наградник вярата и любовта и да сложим за шлем надеждата за спасение, защото Бог ни е определил не за гняв, а да получим спасение чрез нашия Господ Исус Христос, който умря за нас, така че дали сме живи или сме починали, да живеем заедно с Него. Затова насърчавайте се един друг, както и правите, и ви молим, братя, да признавате тези, които се трудят между вас, като ваши настойници в Господа и ваши увещатели, и да ги почитате твърде много с любов заради делото им. Живейте в мир помежду си. Молим ви още, братя, увещавайте онези, които постъпват нередно. Насърчавайте малодушните, поддържайте слабите, бъдете търпеливи към всички. Внимавайте никой да не връща на никого зло за зло, а винаги търсете доброто един на друг и на всички. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус.
духа не угасвайте, пророчества не презирайте, всичко изпитвайте, дръжте доброто. Въздържайте се от всякакво зло, а сам Бог намира да ви освети напълно и да носи запазят непокътнати духът, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Верен е онзи, който ви призовава и ще извърши това. Братя, молете се за нас. Поздравете всички братя със свята целувка. Заклевам ви в Господа да се прочете това послание на всички святи братя. Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с вас. Амин.